Здравейте, намираме се в къща за гости Alpine Bell и сега ще ви направим кратка презентация на нещата, които сме ползвали в тази кухненска част, в тази зона. Като започнем от кухненските плотове и иновативния вариант на 12 мм гранитогрес, който е най-здравото, най-устойчивото и най-издръжливия материал за такъв кухненски плот. Това е масивен блок от мрамор, който придава по-голям стил на този остров и отстрани ще видите и стъкления крак, който го държи. Всичките електроуреди са ни вградени, като започнем от ходилник. Наблегнали сме на голяма мивка, като за целта, понеже е разделена на две корита, сме заложили смесител с изтеглящ чучур, за да обслужва и двете зони на тази мивка. Миялна машина, вграден аспиратор, част от по-скъпите серии на електроуреди, фризер, който обслужва и частта с виноходителите и бара за алкохол. За повече подробности влезте в нашия сайт и разгледайте проекта Планински релакс.